Здравейте хора, аз съм Смокфар. Обърках се, аз съм Никак, а това е Gameboxster. Тук сме в Ultacraft, това е нашия хедшоп. Ще ви разведем в сървъра. Ще играем едно в едно. Я кажете пък на първо място е топ килър. Аз? Да, ти. Окей, аре започваме за PvP-то. Ей, без пошенки. Да, бе. Пак този телефон се обажда. Аре. Имаме дупка. Къде беше? Ей, е тук. На 3 скачаме. Чакай, трябва да я запушиме. Абе, какво беше? Install damage. Install damage. Колко кръв? Аз пък кръв. Колко дремидж има? Питам. Опа. Чакай, че без исках. Какво правиш, бе? Айде, влизаме. Ама чакай, не почва веднага. Абе. Полшенки, Не, чакай. Да, въргам ги. Опа. Чакай, въргам ги. Ето ти, ама не я пи. Готов? Да. Едно. Ау, мяу. Не можеш, бе! Ти лек ли си взел, бе? Бе, ти не бе. Нас на дечат. Човек, ти не мога да оцелиш. Чакай. Не мога да оцелиш. Айде, тук намерих право едно, вземам го. Айде пак. Аре. Ама аз имам сет. Взех. Ми сложи го тъпи чещо. Чакай да намеря само нещо. Какво беше, бе? Спокойно, взимам полшанки. Окей. А там ги гледаш? Тъй? Окей, давай. Какво ти често ли гледаш, бе? Да. Само е такова, да виждам в тъмното. Еба го не помогна. Чакай, аз, когато кажа старт, почваме. Чули? Да. Ама, Как бе? Свето, такова не. Айде, лабе! Чакай сега, сега си дигна ръкавите. Аре, я ще го видя. Раз. 1, 2, 3. Ти какво правиш, бе? Що ти плътана? Давай, зомби! Зомбитата са от мен. Сори, ударих ли те? Да. Ето ти нещата. Браво! Учи. Без пошенки си. Още една игра. Да. Чакай да ми се заредих сърцата. Чакай една снимка да си направим. Откъде се снимаше, бе? Не знам. Чакай, ще го учкам тук. F2. Снимах. Дай меч. Как може? F2. Снимахме се. Ето. То първ Gameboxster, то се фали нещо. Ей, Мучи, къде си? Аре, бе! Верно, изчакай. Чакай, че направих тук нещо. Обърках всичко, не ми се вижда това. Чакайте. Оправих. Аре, 3, но... Чакай, не съм имал. 3, 2, 1. Зигзаг. Ти взел си ми само 3 сърца, бе, ей. Абе, ти си някакъв тук, как е вдоля, не знам. На клипа ще видиш. Полшенка! Полшенка! Не съм. Стъкленицата какво правиш? Отдеве я нямаше, ей. Ето тук, ето виша. Окей, почваме ли пак? Ей, стига! Стига! Да така си... Ще умра! Умри. Умре.
обновления. Всякакви фикс. Видели как се прави на PvP? Аз колко игри биех, бе? Абе, ти си с про двойка, ей, гей. Виж меча! Sharpness 5 и Perspect 2. Бегай, бегай! Голема. Окей, аре последен път PvP и стига вече. Дай ми сет. Дай всичко е така Про едно си ми взел. С къв сет си? Чай сложи главата тук така. Сигурен? Ама убеден. Аз да не съм... Сила. Окей, айде. Аре, ела тука. Ще чакай. Айде. Оп, супи, джампи. Аре, Чакай, не може да намеря това меча. че получи меч. А вътре ли си? Ти ще вземаш такъв просто. Да, пет. Не. Сак. Омага, ела да виж хом. Ела така виж. Уоу. Окей. Аре, че ми стече време. Майко. Бах ти шивания бък. Какво? Нищо. Давай, стана, давай. Да. Да. Гах ти хакера, я активира сета. Споделя екран. Брат двойка и меч ще ста 5. Добре, хора. Аз сега съм го спалнал. Това беше от нас. До другия път.